Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Вали. Днес ще приготвим блат за торта. Дори два блата. На канала вече имам рецепти за тортен блат и в част от коментарите ви споделяте, че не се е получил блатът, а някой дори не вярват, че може да се изпече пухкав и висок блат без набухвател. Затова Реших да приготвя днес цели два блата, първият по всички правила, вторият нарушавайки част от тях. И ще видим накрая резултатите и изводите от днешния експеримент. Блатовите са обикновени пандишпанови, което значи, че се приготвят само от три продукта – яйца, брашно и захар. И така за първия блат вземам 6 яйца и правилото е следното – за всяко яйце се взима 30 грамма брашно и 30 захар. То есть используем 180 грамма брашно за 6 яйца и 180 грамма захар. В блата няма абсолютно никаков набухватил. За това количество продукти подготвила сам и форма с диаметр 20 сантиметра, сложила сам на дъното хартия за печени, страничният борт, Оставих ни покрит, защото при печени блатът по-лесно се катери нагоре, захващайки по стените на формата. Така казват професионалните сладкари. Сега разделила съм яйцата на белтъци и на жълтъци. Към белтъците слагам само щипка сол, разпенвам ги с бъркалката на миксера, в началото без захар, а след това започвам постепенно на малки порции да прибавям захарта. Трябва да спомена, че яйцата ми са с температура, както съм ги извадила от хладилника. Не съм ги държала да си затоплят до стайна температура. Като сложим всичката захар към белтъците, сега следим с места да увеличи обема си. Тя става много красива, снежно бяла. Добре разбитите белтъци не мърдат, ако обърнем купата с дъното нагоре и ако разтъркаме белтъците между пръстите си, в тях не трябва да се усеща изобщо захар. Чак тогава започваме да прибавяме един по един жълтъците, тъй като аз снимам видеото на по-бърза скорост, за да не ви занимавам излишно, но трябва да знаете, че слагаме един жълтък, много добре го разбъркваме и чак тогава продължаваме с следващия жълтък. И така един по един, докато влязат всичките жълтъци в белтъчната смес. Сега вече можем да спрем миксера. Ето, това е консистенцията на добре разбитите яйца. Успехът на блатовите зависи само от добре разбитите яйца. Ето как изглежда сместа, пухкава, въздушна. И сега започваме към нея да присяваме брашното. На 2-3 пъти присяваме брашното в яйчената смес и бъркаме вече на ръка. Ето, виждате, с шпатула бъркам сместа, обръщайки отдолу нагоре, внимателно, без да бързате, за да не нарушите пухкавостта на разбитите яйца. Но в същото време брашното цялото трябва да влезе в сместа, да няма сухи участъци в тестото, да няма бутчици. В този момент фурната ми вече е включена и загрява до 160 градуса. Без вентилатор, по средата на фурната ще печем блата 40 минути и тъй като фурните са различни, може да проверите готовността на блата и с дървена клечка. Ако излезе суха, значи блата ви е готов. За да излязат излишните мехури от тестото, завъртам няколко пъти формата с тестото или ето така с дървен шиш, разбърквам внимателно тестото преди да сложа във фурната. По време на печенето не съм отваряла фурната и след 40 минути ето погледнете блатът, който съм получила. Мисля, че дозата с 6 яйца за форма 20 см дойде малко множко. Блатът малко излезе над нивото на формата, затова втория ще направим с 5 яйца. Отделила съм с нож блатът от стените на формата и съм го освободила, за да изтини. И след това аз обръщам върху решетка блатът с дъното нагоре. Тук искам да ви покажа колко перфектно е изпечен блата и с дъното нагоре може да сглобявате тортата, за да е идеално равна. Измервам височината на блата около 8 см, може би без 2 мм, 8 см е висок този блат. Сега ще преминем към приготвянето на втория блат. Тук, освен, че ще намаля количеството на тестото, т.е. ще го приготвя с 5 яйца, и съответно брашното и захарта ще трябва да са по 150 грама и част от брашното 30 грама ще заместя с какао, т.е. 120 брашно плюс 30 какао и 150 грама захар. Отново смятаме за всяко яйце 30 грама сухи съставки. Сега няма да деля яйцата на белтък и на жълтък. Слагам директно яйцата и захарта заедно и започвам разбиването. Казват, че това не е правилно, но ще видим какво ще стане. Сега важното е яйчената смес да бъде добре разбита. Започваме разбиването, може да го правите същото и с ръчен миксер. Важното е накрая да имате добре разбита яйчена смес. А това означава, че тя трябва многократно да увеличи обема си. Вижте, тя е напълнила купата ми, да стане по-светла на цвят, много пухкава. И ако я разтъркате между пръстите си, отново не трябва да се усеща изобщо захар в тази яйчена смес. И сега отново на 2-3 пъти ще прибавяме какаото и брашното. Присяваме в яйчената смес какаото смесено с брашно и внимателно на ръка с шпатула, обръщайки тестото, започваме да смесваме сухите съставки с яйчената смес. Внимавайте в тестото ви да не останат сухи участъци и да няма никакви бучки. В същото време не бъркайте енергично тестото, а внимателно, за да запазите пухкавостта на разбитите яйца. Ето как изглежда готовото тесто. Фурната ми вече е включена, загрява до 160 градуса и ще печем този блат точно по средата без вентилатор около 35-37 минути. Готовността може да проверите с дървена клечка. Този път по стените на формата също съм сложила хартия за печене. Ще видим как ще се вдигне блата, когато има хартия за печене. Прехвърлях тестото във формата, разбърквам с шишче внимателно и изпращам тестото във фурната. След 38 минути изкарвам готовия блат, проверявам го с клечка, излиза суха. Освобождавам стените на формата. А вижте сега, аз наблюдавам следната разлика. Хартията за печени леко свива отстрани нашия блат и по този начин леко нарушава красивата му форма. С нищо друго, втория блат не се отличава от първия, също така е висок, добре изпечен и сега ще примерим колко е висок този блат, като вземем под внимание че все пак тук сме намалили количеството на тестото и ето, около 7 см е висок шоколадовият ни блат, така че смело мога да твърдя, приятели, че дори нарушавайки някои правила при приготвянето на втория блат, отново имаме хубав, висок блат, който по нищо не отстъпва на първия ми блат. И така, в следващите ми видеа ще ви покажа торти, приготвени и от двата блата. За днес това е от мен, приятели продуктите ще напиша както винаги долу в описанието под видеото. Благодаря ви, че отново бяхме заедно и че сте избрали да гледате моя канал и моята рецепта и до нови вкусни срещи!